Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и играем Cars vs. Runners 2.1. Така, тъй като гледам, ние сме рънърите, да, виждате, адски много хора сме. Играем двама на двама, понеже няма абсолютно никой в GTA и аз не мога да направя абсолютно нищо. Това, че няма хора, не мога да го променя аз. Така, топич нека лети напред, аз обаче ще внимавам. Другия, като гледаме АФК, май. Не, АФК. Какво прави той? А той е долу. Леле, мале. Тук на тази стена мога да ме смачкат много яко. Чакайте. Чакайте. Добре, влизам тук, я да видим. Идват ли? О, ето го едното приятелче. Ето го и другото. Ето, другия вече. Може би. О. То се опитва да ме запали ли нещо? О, фак. Нещо объркахме нещата. Той другия май взе вече танка. Нямам идея. Бързо! Защо се стрелят? Добре, това ще бъде easy win. Абе, какво стана, бе? То значи да не падна. Аха, там го чакаха, добре. Easy! Мале, ама изчакайте и аз да взема танк. Една секунда. Май няма шанс да ме достигна тук. О, това мога да се слайдва. Абе, чувам някъде кола. Хайде! Човека идва на помощ. И да ви зарема, френд. Леле, скача с танка. Вау. Край. Умря. Край. Чакай, прави си бабка с него. Стоискам аз да го гръмна. 3, 2, 1. Къде си, брат? Скачам! Дем! Айде, джиджи. Така, пичове, наш ред е да ги погазим. Абе, то директно се почва тук. Еми, тия пичове, какво са направили първи път, бе? What the fuck? Добре, взимаме нейрото, защото няма друга кола. Само игра, моля ти сега така. Браво. Сети се да започнеш. Жалко, че не сме много хора, ще да бъде много по-забавно, ама... Нищо. И така става. Това мина на косъм. Май, много ти върза, а? Какво мислиш? Чеса. Аре де! А, фак, паднах. Ужас. Ай, приятелче, какво правиш там? Защо се въргараш? Пич! Той да не се опитва да се качи направо при танковете. Добре. Ау, аз имам флеер гън. Се опитам да ги запаля. Даро ми се получи. Чай са. Къде сте? Аха. Ето тук. Излизай, брат. Дали го запалих? Вътре го вкарах. Гледай само как ги чакаме. Ау, обърнах се. И той пада. Добре, брат, не мала. Как се хвили само. Не знам какво стана. Панирали се нещо, никой не е скачал. Сам си падна. Никой не му е виновен. Това ще бъде твърде бърза победа, ако бим така. Са 2-0. Гази го, бе! Дем, не стана. Бутнах се в преградата. Живи и здрави! Има време. Само да не стига до края. Бутна ли го? Май да. Опа, айде, джиджи! Пичове, да видим дали това ще бъде сега една категорична победа с 3-0. Или ще загубим този нут, не знам. Мале, този пич има толкова много татуировки, вижте го, вау. Трябва да си направя аз някаква, че герой ми излежа като бебе. Така. Добре, потегаме. Ще вляза в къщичката. Давай. Оу, по-леко с това, бе!
Ай са буцили, а? Уцели ме ако можеш. Той няма засилка. Там едва ли ще успее да скочи до тук. Също може да успее, защото това наше е под неговото ниво. Проблема е, че стрелят с флеер гъна. Така, леко се придвижвам напред. Заставам в тази кабинка. Добре, няма никой. О-о! Дали се правим кабинката, мали изтръпна. Това ви хареса. Той пич избяга твърде много напред, това че аз исках да рискувам. Маргарите у него! А, така. Даже ако го убиете, ще е най-добре. Не, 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 не! Ха-ха, yes! А, фак, фак! Бездисках. Ау. Гледайте са, битката! Ау! Той наше го нокаутира. Браво, браво, ево. Газ, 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 газ! Бой! Как ги уби само с пистолетчето? Леле, тия колко са слаби, вау! Добре, това ми хареса. Това ми хареса накрая. Добре. Почти ран къпнах. Той е пич. Направи сигурно към 5-6 убийства на двама човека гейта. Той само ги убива. Та пичо е, това ще бъде всичко това видео. Съжалявам, ако е станало твърде кратко, но като няма много хора, е така, не мога да направя абсолютно нищо. Надявам се да ви е харесало, ако е така мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!